Днес сме в Йоан 8 глава стих 17, ще започнем там. Йоан 8 глава стих 17, това е крайния стих на страницата 1211. Ще започнем там и ще четем до стих 32, но преди това нека повторим няколко неща от миналата седмица. Миналата седмица говорихме за Йоан 8 глава от стих 12 до стих 20. И първо от 12 стих обсъдихме значението на думите на Исус. Когато се нарече светлината на света, Исус казва: аз съм светлината на света. И говорихме за значението на тези думи. Казахме, че те означават, че той е единствената надежда за спасение. Тоест без него нямаме и надежда. Става въпрос за спасение, разбира се. Без Исус Христос няма друг начин за спасение. Той е единственият път към Бог. Той е единственият начин за спасение. И когато Исус казва, че той е светлината на света, с прости думи той казва, че аз съм спасението, аз съм надеждата за този свят, надеждата за всеки човек. Няма друг спасител, няма друго спасение, няма друг начин. Исус казва в Йоан 14 глава стих 6, това е писано на вратата, че той е пътя и истината и живота. И после той казва: няма никой, който отиде при баща, при отец, баща му, разбира се, при отец, освен чрез него. Тоест няма друг път, няма друг начин. Това не е като: аз искам да отида в Витоша. Ами къде е Витоша? Няма значение. Добре, ти можеш от тази страна, от тази страна, обратно е, както искаш. Има различни пътища. Нали? Това е. Има различни пътища. Ако ти искаш да отидеш в Сърбия, има различни пътища. Има други магистрали, други булеварди. Има. Ти можеш с влак, ти можеш с самолет. Може би сега не може, но обаче без коронавирус възможно е, нали? С влак, с автобус, с самолет, ако искаш пеша, възможно е. Но относно спасение, относно небето, има само един път. Това е чрез Исус Христос. И за това говорихме за това, говорихме за това миналата седмица, когато обсъдихме тези думи от Исус Христос и значението им. И заради него, става въпрос за Исус, можем да разберем колко греховен е греха. В Римляни 7 глава, ако искаш да обърнеш там, Римляни 7 глава, апостол Павел повтори тази идея. В Римляни 7 глава, стих 13, виждаме Павел да ни казва тези думи: тогава това ли, което е добро, стана смърт за мен? И в контекста той говори за закона, Божия закон от Стария Завет. Тогава това ли, което е добро, стана смърт за мен? Да не бъде, но греха, за да се показва, че е грях, ми причини смърт чрез това добро нещо. Така че чрез заповедта греха да стане много по-греховен. Тоест, щом има по-силна светлина, може да видим нещо по-добро, нали? Ако е тъмно, не виждам толкова добре. Детайлите се губят. Да, да. Но щом има хубава, силна светлина,
виждаме неща по-ясно, всичко стане по-ясно чрез по-силна светлина. Исус казва, аз съм светлината на света. И заради тази светлина можем да разберем по-ясно колко грешни сме. И Павел казва това. Казва, този закон, Божия закон, макар и е нещо добро, това, което е много добро, обаче показва Павел да бъде лош човек. И не само Павел, а и ние също. Защото Божия закон е стандарт. Това е Божия стандарт. И чрез него можем да разберем това, което Бог очаква. И да разберем, че сме горе-долу лишени от този стандарт. От нивото, където Бог е. И не само сме лишени, не сме толкова по-надолу от този стандарт. И Исус казва, аз съм светлината на света. И това е значението. Чрез Него, чрез Негите думи, чрез Негите действия, дела, може да разберем кой е Бог и кои сме ние. Светлината блести върху нашите грехове и ни показва голямата ни нужда от спасението. Но говорихме и за това миналата седмица, че има много хора, които обичат греховете си повече отколкото обичат Бог и заради това не искат светлината. А точно обратно, бягат от нея. От нея. Второ видяхме, че ако следваме Исус, няма да ходим в тъмнината. Исус казва това също, което означава, че ще живеем в общение с Бог. Тоест можем да общуваме заедно с Бог, ако ходим в този път. Пътя на Исус Христос. Да следваме Го. И ако Го следваме, можем да общуваме с Него. Да има това общение заедно с Него. В 1 Иоанн, 1 глава, стих 7 казва, но ако ходим в светлината, както е и Той в светлината, става въпрос за Бог, имаме общение един с друг и кръвта на Исус Христос, Негови Син, ни очиства от всеки грях. Но, ясно казва, ако ходим, т.е. можем да ходим по различен начин, но ако ходим в светлината, т.е. в пътя на Исус Христос, в пътя на Библията с други думи, ако ходим в светлината, както е и Той в светлината, имаме общение не само с Него, Библията казва, че имаме общение един с друг. Тоест, ставаме едно семейство в Исус Христос. Ами Библията казва, че ако сме в Христос, сме Божите деца. Тоест, в едно семейство сме. И това означава, че ако ходим в пътя на това семейство, тогава имаме общение и помежду си, и с Бог, с Исус Христос. Ние сме заедно с Него. И последно говорихме за обвинението, което фарисеите отправиха към Исус, наричайки Го лъжец. Казаха това, понеже закона казва, че ако някой сам свидетелства за нещо, не можем да кажем, че е вярен. За да знаем нещо със сигурност, трябва да има повече от един свидетел. Двама, трима и така нататък. Фарисеите обвиниха Исус, казвайки, че
свидетелства за себе си и заради това е лъжец. Обаче виждаме Исус да им отговаря, че има двама, които свидетелстват за него. Той и Отец. А продължава и ги обвинява за това, че не познават нито него, нито Бог Отец. И така, имайки това предвид, нека продължим днес и да четем Йоан 8 глава от стих 17 до стих 32. А и във вашия закон е писано, че свидетелството на двама човека е истина. Аз, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мен. Тогава му казаха, къде е твой Отец? Исус отговори, не познавате нито мен, нито мой Отец, ако познавате ме, щяхте да познавате и мой Отец. Тези думи той изговори в съкровищата, като получаваше в храма и никой не го фана, защото часа му още не беше дошъл. И Исус пак им каза, аз си отивам и ще ме търсите, но в греха си ще умрете, където отивам аз, вие не можете да дойдете. Затова юдеите казаха, да не ми да се самоубие, че казват там, където отивам аз, вие не можете да дойдете. И им каза, вие сте от долното, аз съм от горното. Вие сте от този свят, а аз не съм от този свят. По тази причина ви казах, че ще умрете в греховете си, защото ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава те му казаха, кой си ти? Исус им каза, преди всичко аз съм именно това, което ви казвам. Много нещо имам да говоря и да съдя за вас, но този, който ме е пратил, е истинен и каквото съм чувал от него, това говоря на света. Те не разбраха, че им говореше за Отца. Тогава Исус каза, когато издигнете човешкия си, тогава ще познаете, че съм аз и че от себе си нищо не върша, а каквото ме е научил моя Отец, това говори. И този, който ме е пратил, е с мен, не ме е оставил сам, защото аз винаги върша онова, което на него му е угодно. Когато говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Исус каза на повярвалите в него, юдеи, ако стоите в словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Хубав пасаж е. Първо и в продължение на последната мисъл от миналата седмица, в 19 стих виждаме Исус да каже, че ако фарисеите го познаваха, тогава щяха да познават и Бог. Но какво можем да научим от това? Първо, виждаме, че има разлика между знанието за Бог, т.е. да знаеш нещо за него и личната връзка с него. Има разлика между знанието, т.е. да знаеш нещо за Бог и личната връзка с него. Т.е. да знаеш нещо или да го познаваш. Има разлика. Има много хора, които знаят неща за Бог, но всъщност нямат лично общение с него. Знае информация за Бог, но не го познават лично. Нека помислим за тези фарисеи в пасажа. Имаха ли информация за Бог? Разбира се, че я имаха. Религиозни лидери бяха и учители по Божия закон. Фактически имаха голямо знание за Бог и нещата от Словото му. Обаче не прилагаха тези неща в живота си. С прости думи, всяка информация беше само в ума им.
не в сърцето. Не прилагаха тази информация. И това напълно възможно е. Нали? Няма значение дали е за Библията или за нещо друго. Ти можеш да репетираш, да учиш някакво неща, обаче напълно възможно е да не прилагаш тази информация. Ти можеш да четеш книгата за електрическа работа или нещо, обаче ако не прилагаш тази информация, горе-долу можем да кажем, че хич не знаеш. То няма смисъл да знаеш. Да, да. Има в ума, но не разбираш как да използваш тази информация. Трябва първо да учиш, разбира се, но после да прилагаш, да, да имаш упражнения за знанието. И тези фарисеите, макар че знаеха много от Библията, според история, тези, които имат знание за тези неща, те казват, че по принцип фарисеите знаеха целия Стари Завет на Исус. Всеки стих, всяка дума, от Битие до Захария, мисля, Малахия, мисля, края, но няма значение, но цялата. Целият Стар Завет на Исус. А това е голямо, голямо знание. Обаче, не прилагаха тази информация. И в това виждаме, че има разликата между знанието за Бог и лична връзка с Него. Тези фарисеи не прилагаха тези неща, въпреки че отговаряха за изучаването на Божието Слово. За жалост разчитаха повече на традицията си, отколкото на Него. И за съжаление, виждаме това да продължава до ден днешен. В настоящо време има хора, религиозни, които имат много знание за Бог, но не го познават лично. Разчитат повече на опита, идеите и традициите си, отколкото на Божието Слово. Ако има противоречие между Библията и традициите им, избират традициите. Това е едно от най-големите проблеми в религията. Традициите са заменили писанията. Миналата година разисквах писанията с един теолог. На всяка му точка се опитвах да му дам някакво стиха от Библията, които показва, че точката не беше вярна. Но в крайна сметка той се развълнува и яростно ми каза да спра с тези стихове, казвайки, че само чрез съчиненията на църковните бащи можем да тълкуваме Библията, които пак е против Библията, против речие, защото в Библията казва, че чрез Святия Дух можем да разберем всяка дума от Словото. Казва, че Святия Дух е нашия учител. И няма нужда. Това не означава, че лошо е да има някой да ни помогне с ученето на Библията, но все пак, ако имаме Словото и Святия Дух, можем да учим. Но този теолог ми казва, че не можем. Само чрез съчиненията на църковните бащи можем да толкуваме Библията. Според него цитирането на Библията няма смисъл, без да гледаме първо това, което казват църковните бащи.
и после да мислим за църковните традиции, за да разберем как църквата толкова и прилага тези пасажи. И това беше проблем с фарисеите. И този човек уважава традициите повече от словото. Но това беше същия проблем за фарисеите в нашия пасаж. Цениха традициите и съчиненията на равините повече от това, което е написано в Словото. И затова Исус ги укори, помисли за този укор. С прости думи Исус каже на религиозните хора, че не познават Бог. Тези фарисеи, лидерите, религиозни лидери, Исус каза, че вие не познавате Бог. Казва той тези неща на хората, които се мислеха, че познаваха Бог по-добре от всички други. А нека обърнем на Лука 18 глава. Лука 18 глава. От стих 9 до стих 14, защото там има пример за това. Лука 18 глава от стих 9. Лука 18 глава от стих 9. Също и на онези, които разчитаха на себе си, че са правилни и презираха другите, каза и тази притча. Двама души, единия фарисей, а другия верник, се изкачиха в храма да се помолят. Фарисея, както се изправи, се молеше в себе си така. За мен това е интересно, тези думи. Се молеше в себе си, а не се молеше на Бог. По-скоро той се моля на себе си. Но се молеше в себе си така. Боже, благодаря ти, че не съм като другите хора. Грабители, неправедни, прелюбодейци, също и като този пирник. Постя два пъти в седмицата, давам десятъка всичко, което придобия. А пирник, като стоеше надалеч, не искаше дори очите си да повдигне към небето, а се пише в гърди и казваше: Боже, бъди милостив към мен, грешник. Казвам ви, че този слезе в дома си оправдан, а не онзи, защото всеки, който възвишава себе си, ще бъде смирен, а който смирява себе си, ще бъде възвисен. Тези фарисеи и този човек и фарисеи в Лука мислеха, че са по-духовни, по-набожни, колкото всички други хора. И затова Исус ги укорява. Нека бъдам пак на Йоан 8 глава. Ще продължим. От стих 21 до 24 виждаме Исус три пъти да казва на фарисеите, че ще умрат в греховете си. Сериозни думи са. Но какво означавате и как можем да избегнем същата тази съдба? За да разберем значението на тези думи, нека разгледаме няколко пасажа. Първо, Римляни 5 глава, стих 12. Искам всички да видят в Словото, че това не е само моето мнение, а това е точно това, което Библията казва. Римляни 5 глава, стих 12. Затова, както чрез един човек греха влезе в света и чрез греха смъртта, и така смъртта премина във всичките хора, понеже всички съгрешиха.
Какво казва Исус в Йоан 8 глава? Три пъти той казва, в греховете си ще умрат. И виждаме това в Римляни 5 глава. Там виждаме, че смъртта влезе в света заради греха. И че смъртта дойде върху всички. Защо? Защото всичките съгрешиха. В Римляни 6 глава, то близо до 5 глава, там, Римляни 6 глава стих 23, последния стих на пасажа, там бе казва, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. Този пасаж ни казва, че този стих ни казва, че заплатата за греха е смърт. Римляни 5 глава стих 12 казва, че смъртта влезе в света заради греха. В Римляни 6 глава виждаме, че заплатата за греха е смърт. Знам, че по принцип думата заплата е хубава дума, нали? Всички обичат заплатата си, Обаче, в този контекст, Павел с прости думи ни показва, че има наказанието за греха и всеки човек заслужава и затова използва думата заплатата. Защото по принцип заплатата е това, което заслужава заради работата ни или с други думи, заради делата ни, нали? Заради действията ни. И Павел казва, заплатата за греха, т.е. това, което заслужаваме заради делата ни, е смърт. Заслужаваме това наказание заради греха. От тези пасажи с прости думи Библията ни казва, че това, което заслужаваме заради греха, заради греховете ни е смърт. Точно както получим заплатата чрез работата ни, съгрешавайки печалата ни е смъртта, т.е. вечно наказание в огненото езеро. Това е вечно наказание. Не само временно за хиляди години и после всичко е наред. Не е така. Адам, т.е. огненото езеро, е вечно наказание. И единствен начин, т.е. единствената ни надежда, единствен начин за спасение е Исус Христос чрез Него. Но нека върнем до Яков, първа глава. Яков, първа глава. Точно след Деяния на апостолите, Яков, първа глава, от стих 13. Никой, който се изкушава, да не казва, Бог ме изкушава, защото Бог не се изкушава от зло и той никого не изкушава. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава, когато страстта значение ражда грях, а грехът, като се развие, напълно ражда смърт. Грехът ражда смърт. Отново и отново Библията ни казва, че смъртта е заради греха. И грехът заслужава наказание. И това наказание е вечната смърт. Вечността в огненото езеро. Нека върнем
до още един пасаж. Езекиил, 18 глава в Стария Завет. Езекиил, 18 глава, стих 4. И след това ще прескочим до стих 20. Езекиил, 18 глава, стих 4. Там виждаме думите на Господа, думите на Бог. Ето всички души са мои. Както душата на бащата, така и душата на сина са мои. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. И в стих 20, малко надолу, в Езекиил 18 глава, душата, която грешни, тя ще умре. Сина няма да понесе беззаконието на баща си и бащата няма да понесе беззаконието на сина си. Правдата на праведния ще бъде за него и безбожието на безбожния ще бъде за него. Тази истина не е само в Новия Завет, това е в Стария Завет. Че греха ражда смърт. Смъртта идва заради греха. От този пасаж в Езекиил, от тези стихове разбираме, че когато Исус каза на тези фарисеи, че ще умрат в греховете си, повтаря това, което вече е написано отново и отново в Библията, а именно, че наказанието на греха е смърт. Няма изключение. Всеки човек, понеже е грешен, ще умре в греховете си. Това е лошата вест. Разбирате? Не. Знам това. Разбирам това. Не е нещо хубаво да слушаме. Но пак Библията ни казва. Защо? За да ни предупреждава, че има съд. И ние имаме един голям проблем. Най-големият ни проблем в целия ни живот е греха. И греха заслужава смърт. Но слава на Бог, че има и добра вест. В Йоан 8 глава стих 24 Исус казва тези чудесни думи. Ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. И в тези думи виждаме, че имаме и надежда. Въпреки, че сме грешници, които вече заслужават вечна смърт, Бог ни предлага прошка за греховете ни, ако повярваме в Исус Христос, че Той е Бог и е единственият, който може да ни спаси. В Езекиил 18 глава, стих 32, аз съм там още, ще четем, последния стих на главата, защото аз нямам благоволение в смъртта на умиращия, заявява Господ Бог. Затова обърнете се и живейте. Макар и в този пасаж, Езекиил 18 глава, виждаме няколко пъти Бог да казва, че грешни ще умре в греховете си. Обаче Бог казва, че с прости думи, т.е. той не се радва в смъртта на грешни. Казва, че защото аз нямам благоволение в смъртта на умиращия, заявява Господ Бог за това, обърнете се! Обърнете се! И с прости думи Бог казва, моля те, обърнете към мен. Обърнете се от греховете си. И ходите в моите пътища. Той няма благоволение за смъртта на грешен човек. Това е добрата вест.
Въпреки че сме грешници, които вече заслужават вечна смърт, Бог ни предлага прошка за греховете ни, ако повярваме в Исус Христос. В 2 Петър, 3 глава, в Новия Завет, отново виждаме тази надежда. 2 Петър, 3 глава, стих 9. 2 Петър, 3 глава, стих 9. Господ не забави това, което е обещал, както някои смятат това за забавяне, а дълго ни търпи, понеже не иска да погинат някои, а всички да достигнат до покаяние. Бог е милостив, Бог е търпелив. Разбира се, заради това, че Той е праведен, съвършен, Той трябва да наказва греха. Обаче Той пак е милостив и търпелив и Той не се радва в наказанието. Точно както добри родители, нали? Те не се радват, когато трябва да наказват децата си. Искат децата си да правят това, което е добро, което е правилно. Обаче, когато децата не слушат, има наказание. Ако са добри родители, ще наказват непослушане. И Бог, заради това, е, разбира се, най-добър родител. Той трябва, той е съвършен, правилен. Той трябва да наказва греха. Обаче, той е милостив и ни дава надежда чрез Исус Христос. И дори виждаме това в 2 Петър. И така, приключвай. Нека обсъдим, нека обърнем пак в Иоанн 8 глава. Сега пръстите ни са изморени. Иоанн 8 глава. И да обсъдим стих 25-25. Там виждаме Исус да продължава да говори на фарисеите. Обаче, за съжаление, виждаме и че те продължават в неразбирането си. Исус казва, че има доста неща да им каже, но не бяха готови да ги приемат и да ги разбират. Но защо беше така? Това е важен въпрос за нас. Защо беше така? Защото бяха костеливи орехи. Понеже не повярваха в Исус, не дарваха ухо на това, което Той казваше. С прости думи, те правиха като децата. Не слушам, не чувам. Точно така. Понеже не повярваха в Исус, не дарваха ухо на това, което Той казваше. За съжаление, и до ден днешен има такива хора. С удоволствие говорят и обсъждат религията, но щом кажеш нещо от Библията или я цитираш, не се интересуват. Не вярват в това, което Библията казва и затова не го приемат. И не могат да го разберат. И така, въпреки че в пасажа изглежда, че Исус говори на вятъра, какво казва Той на тези фарисеи? В стих 28 виждаме Той да им казва, че когато издигне човешкия син, тогава ще познае, че е Месията. С други думи им казва, че щом го разпъне, ще разбере, че всичко, което им каза, е вярно, истина. И в това отново виждаме Божествеността на Христос. Първо, той вече знае по какъв начин ще умре.
и разбира кои ще бъдат виновни за тази дейност. Той казва на тези фарисеи, които след малко ще го убият. И той казва, когато вие издигнете човешки син, той казва, че вие ще бъдете виновни за това. Как може това да бъде, ако Христос не е Бог? Как да познаваш, че тези хора ще бъдат виновни в бъдещето? Само Бог знае това. Но виждаме божествеността на Христос. И от това може да видим колко огромна е Божията любов. Също. Исус, разбирайки, че тези хора ще го разпънят на кръста, продължава да им казва Божията истина. А помисли за себе си. Ако ти знаеш със сигурност, че този човек на улица в бъдещето ще те убие. Ще говориш ли хубави неща на този човек? Не мога да отговоря за другите, но аз мисля за себе си, че ще бяга от този човек, ще отдалечавам от него доколкото може. Но Исус, заради милостта, продължава да говори истината на тях, да се грижи за тях, да им даде надежда. Колко милости е Бог. Въпреки че те не представят да воюват против Исус, той продължава да простира ръцете си към тях. И в това виждаме и тази истина, че Бог обича блудните синове и искате да се върнат към Него. А ти вярваш ли в Библията? Вярваш ли в думите на Христос? Вярваш ли в Него като в личен спасител? Както Той каза, ще разберем, че Той е Месията, що ме е издигнат. Вярваш ли, че Исус Христос умра на кръста, за да плати сметката на греховете? Приял ли си го като личен спасител? Исус, Бог, е милостив. Грехът заслужава смърт, обаче любовта на Бог е показана чрез Исус Христос. Господи, говорим ти отново за Словото ти днес, говорим ти за Твоята милост, за надеждата, която имаме заради Исус Христос. Бъди с нас през седмица, Господи, ти на нас, дай ни правилни пътища, Господи, дай ни мъдрост, за да можем да разберем Словото ти, като го четем през седмица, Господи, и бъди с тези отново. Господи, които не можаха да дойдат днес. Тези, може би, са болни, са на работа, ти знаеш, бъди с тях, ти на тях. Отново, Господи, се молим за Мери Вайс, там в щатите, в болница, Господи. Дай мъдрост на тези лекари там, дай тях на семейството им, Господи. Всичко това се молим в името на наш Спасител, Исус Христос.